Здравейте, казвам се Живко Костадинов, работя като монтажник в пловдивския магазин на мебелна компания Еникомем и сега ще ви разкажа малко повече за моята работа. Самата позиция монтажник е малко така с особености, ако мога да се изразя. Не е достатъчно просто да си технически грамотен и да можеш да сглобяваш мебели. На практика работиш с хора. Монтажника е човека, който буквално затваря сделката за магазина. Това е последният човек от компанията, който клиента вижда. В смисъл, той говори с него, монтажника е от тях, монтира му мебелите, всички са доволни и щастливи и си тръгват. Позицията монтажник не е особено типична. Като цяло, всеки ден си на различно място, в повечето случаи, в по-добрите случаи. Когато си на едно и също място, не е толкова разнообразно, не е толкова интересно. Идваме на работа сутринта, правим си една оперативка бърза и тръгваме по адреси. Работим и събота и неделя, на график сме. 4 дни работим, 2 дена почиваме. Техническите умения са задължителни, работата с машини трябва да е част от живота на монтажника при всички положения, защото малко или много е опасно, когато се работи с машини, но не е всичко. Освен да работи с машини, да е технически грамотен, трябва да може да работи и с хора. Да се разбира с хора нормално. Да не е своеволен, своенравен и така нататък, поведения неподходящи за къщата на даден клиент, примерно, ти си отишъл от тях да работиш. Налагаме се да комуникирам с абсолютно всички. В магазина, който е базиран в Пловдив, имам предвид. Дори и колеги от София също, защото се занимаваме и с рекламации по адреси, съответно отдела, който отговаря за това нещо е там. Налага се да комуникирам с абсолютно всички. Може би с главното управленско ниво не, но всички останали да. Проектите са кухни, корпусна мебел, като корпусна мебел имам предвид гардероби, шкафове, скринове, шкафчета, легла, детско обзавеждане, абсолютно всичко, което е свързано с мебелната промишленост. Това е едно от нещата, в които в принцип не е задължително, но е препоръчително, човек трябва да може да се учи в движение. Когато това нещо е на лице, няма проблем в изпълнението на какъвто и да било проект, без значение от какво естество, от какъв материал и така нататък и така нататък. Значи няма невъзможни неща, но трябва да си подготвен. Да знаеш какво очакваш, смисъл къде отиваш, какво ще правиш там. Ако имаш нужда от специфичен инструмент, специфично оборудване и така нататък, това нещо трябва да бъде с теб, за да можеш да си свършиш работа качествено. Това е. Честно казано, аз съм доволен от тази си позиция. Кандидатствал съм за тази позиция като монтажник. Работил съм и с хора, работил съм и в чужбина. Имал съм възможност да докосна до това нещо, как да кажа, да управляваш хора. Не ми харесва и съответно съм кандидатствал за този тип работа. Можеше да кандидатствам за началник склад, примерно, за управител също, имам и английски, но това е моето и така. Много митови заблуди битуват. Значи едно от най-важните неща, може би, което така се носи из пространството и не е изобщо далеч от истината, това е, че всеки монтажник, в кавички майстор, в още по-големи кавички уста, защото има хора, които смятат, че те са основоположници на тая професия, деца се вика, но не е така, за съжаление. Значи всички монтажници са със собствено мнение. Това е, което съм забелязал масово, не само за България, в чужбина е същото нещо. Ако един човек е профилиран и е професионалист в това, което прави, той съответно придобива собствено мнение веднага. И оттам нататък всички трябва да се съобразяват по някакъв начин с това. Или поне той живее с тази идея. Това е, може би, нещо, което той пречи и в самата работа, ако трябва да съм честен, защото когато започнеш да работиш в голяма компания, някак си това мнение трябва да си го прибереш, да си обереш и поведението, и мнението, и всичко останало, нали? За да може да се случат нещата, защото не работиш сам в крайна сметка. Другото нещо, което е много важно, е, че трябва да се работи в екип. В тази компания се работи в екип, в повечето мебелни компании се работи в екип, съответно ако ти не можеш да работиш в екип, нямаш място там. За съжаление, не ми се случва, нямам такава възможност последните 2 години, тъй като съм се захванал с много сериозен ремонт в къщи, но това съвсем странично. Обичам да ходя на риба, обичам разходки в планината, обичам и морето, но ми е много топло напоследък там. И като цяло е това.